Да, Саши Бисеров. Саши Бисеров, може да кажем от 10 години Копегава, Гърция. Айде, изле. Тогава Копегава, тогава нямаше от тия автобусите. Тогава имаше... Какви бе 15 14 няма? Стара тия, какви магарите да ти готви магари съм тебе? Фани го тогава не си мани. Фани, право, няма. Я, Саши Бисеров, чекай го те Саши. Я ви чуле? Ева ги за които ти можеш да кажеш как му упражняват за Русия, това 2008 година вече. О, Турция за Русия. Пара дотире там, пара дотире, те пали, бърбаря стена. При панаги при цител, много селото няма ни айде да ги има, да ги пана така. Можеш да кажеш ми за Сане, това, отзара лица нещо. Сане, помигнете там надвор, Сане, така си свете. Там отирам, ще си ледак се слуша въшова проблема, да и отдека да ги дам. Коня. Абе, ги тебе ево малко не ги. Него, че е малил газ, вик се е преди. Я го я. Тай си вика, Ягли Бисеров. Кой, това е Рочето. А тай си вика, Влас Курда. Пани глава, е така право. Суле и шампион. А ще ги взявате за пастор Ризорка, да ли си трябва да се крият от коло, да пия тони? Не, аз съм бъркал да слушам. Пастор Ризорка се борят. Има ли борение? Аз слушам само Коноплев. Сега може да кажем, кода те деца става живот, то ще прави. Що му яд курота? Беше ли 6-та година, бе, що е? Немах ли да не взимаш или парите, петинар не взимаш. Той се смееш, а що тя? Дай на жена, до ключо и напът. Прави като халото се. Той ще го видяли да му яд курота. Така спие, що му яд курота? Нашият ангел чува. Абе, чуя, ама, що го замарат? Ама защо го замарат? Не ли беше долу човек? Пата. А он беше, он за мене беше сърце. Имаше, да, порече, нема. И немаше от човек. Не лашка, лашка и буде. Няма е точно такър. За плешко може да кажем имена. Она стане газдарица, яки ставам газда на градител. Който няма да кажу. И доста, ай бега, мали. Тай клип, да. Айде. Айде, раз, долу и сите не сакаме.